отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Денислав Славов изпратил два въпроса, които имат и някаква пряка връзка помежду си. Първият от тях е свързан с гумите Пирели и изказванията на Марио Изола преди началото на сезона, че ще има със сигурност повече от едно спиране в бокса, две или три. В крайна сметка това не се случва. Защо е първият въпрос? И вторият въпрос е на какво се дължи чудовищния натиск, на който са подложени Ферари в последните месеци, за който говорихме в част от отговорите на други ваши въпроси. Значи, по първата тема трябва да отбележим съвсем накратко следното. В Пирели наистина очакваха да има повече спирания в бокса, но развитието в Формула 1 е толкова интензивно. Отборите са толкова добри в подобряването на работата на своите автомобили, че усещайки предварително в каква посока ще се развиват гумите на Пирели, те успяха да подобрят автомобилите си така, че да могат да ги използват тези различни гуми все по-добре и по-добре, по-дълго, независимо от условията, и затова ставаме свидетели отново на състезание с едно спиране в бокса. Още повече, че както обясняват от Мерцедес многократно, формулата вече е с толкова изравнени сили, че един допълнителен стоп, особено например на трасета като това в Монте-Карло, струва много повече от загубата на време с износени гуми, когато ти си на пистата. Така че стратегически план при изравняването на силите е по-добре да останеш с гуми, които са по-износени. Да, могат да те изпреварят, но ще изпреварят един-двама съперника. Докато в обратния случай, ако спреш и смениш отново гумите, губиш 3-4 позиции. Тоест има една много интересна нова ситуация по отношение на това, че колите се движат с едно и също темпо, пазането на гумите от ключово значение. И сега, отивайки към втората тема, към Ферари, дали това е свързано с напрежението и политическите игри, най-вече по отношение на правилата за следващата година, тъй като имаше подобен натиск, това се говореше в падока, такъв е и въпроса. В крайна сметка Ферари се съгласиха да приема промените в правилата за следващата година, за да има повече изпреварване, изменение на предното крило, изменение на DRS системата. И така нататък, Ферари се съгласиха да приемат всичко това, а пък натиска, който съперниците упражниха за това, че един или друг елемент в техните автомобили може би не отговаря на правилата, според мен не беше пряко свързан с тази политическа игра. Просто те са няколко различни линии, по които тече противоборството и по които текат преговорите. И за след 2021 година, и сега за следващата година, просто мисля, че имаше съвпадение, но не и съвсем пряка връзка. Нали? Ние сега просто ще ви натиснем, за да приемете вие правилата за следващата година. Не е такъв случай, просто ФИА нямаше как да не реагира, примерно, на сигналите, които бяха подавани от Мерцедес, от Ред Бул, за това, че някакви елементи в работата на автомобилите на Ферари според тях не са наред. И особено когато част от тези обвинения дойдоха от Лоренцо Саси, бивш служител на Ферари, човека, който правеше задвижващата система на Ферари, който сега е в Мерцедес и според когото всъщност дойдоха, да речем, съмненията за това, че от батериите се генерират към голямовия вал повече киловати от позволеното. Така че това са едни елементи, които са малко различни, иначе пак се връщам на това, мисля, че сме го говорили. Винаги, когато има едно подобно разместване на пластовете, увеличаване на скоростта при един и друг отбор, са съществували слухове, съществували са съмнения, коментари и така нататък, че не всичко е наред. Така че това е част от света на Формула 1, не бива да се изненадваме. Благодаря на Денислав Славов, ще бъдем отново заедно с следващи ваши въпроси.